000 евро. В студиото сега ще говорим по една много интересна тема от деня. Надявам се да разберем повече. Става дума за един семинар на клуб журналисти срещу корупцията, който беше организиран с експерти от ОЛАФ и от различни служби в европейските страни. Става дума за усвояване на опита на комуникационната мрежа на ОЛАФ и новите европейски модели за партньорство с съдебната власт. По този повод ще говорим с господин Джанлука Берути от финансовата полиция на Италия. Добър вечер. Buonasera a lei e tutti gli ascoltatori. Добър вечер на вас и на всички зрители. Борис Кацамуцки ни превежда добър вечер. Добър вечер. От това, което прочетох за мероприятието, на което сте участвали днес, оставам с впечатлението, че добре се координират българските служби с европейските си колеги, но неколкократно получаваме забележки за лоша работа, включително и утре очакваме доста критичен доклад от Европейската комисия за борба с организираната престъпност, корупцията, включително по отношение на еврофондовете. Според вас какъв е проблемът? La Guardia di Finanza, che qui rappresento, è particolarmente orgogliosa di essere oggi ospite presso la Bulgaria ed in particolare del Club Giornalisti contro la Corruzione. Финансовата полиция в Италия, или Гвардия, както се нарича там. Аз като нейн представител съм горд, че присъствам на този семинар, който се организира днес и връзката и сътрудничеството с журналистите против корупцията. In particolare perché crediamo che il tipo di frodi a livello comunitario che affrontano i cittadini italiani siano molto simili a quelli che affrontano i cittadini della Bulgaria. В особен смисъл, тъй като считаме, че измамите, с които трябва да се справя тази полиция в Италия, са много сходни с тези, които се случват в България. E quindi siamo qui per importare le nostre conoscenze e per confrontarci con И сме тук именно да споделяме нашия опит и да го сравним, добрите практики. Quindi riteniamo che la situazione in Bulgaria e in Italia sia molto simile, tant'è che in Italia nell'ultimo anno sono cresciute notevolmente le frodi comunitarie che sono state constatate. И именно, пак повтарям, считаме, че има много сходства, още повече, че в Италия имаше измами, които са свързани именно с еврофондовете. Какви са тези сходства? Quali sono questi, diciamo, similitudini? In particolare riguardano purtroppo il fatto che c'è una diffusa corruzione sia nelle istituzioni che nelle amministrazioni locali. Мисля, че основното е, че има така корупция, която е както в местната администрация, така и въобще в властта. Ed un aumento dei traffici illegali volti a sfruttare i fondi comunitari per ragioni che non sono quelle per cui vengono concessi. И се получава един такъв трафик именно и средствата се усвояват не по предназначение. И в Италия как се борите срещу това изчезване на средствата някъде в страни? Lotta, diciamo, proprio per ovviare questo problema in modo che non se ne vadano questi mezzi in maniera, diciamo, non per quello che sono stati destinati. Il dato importante è che il numero delle frodi è aumentato perché sono state scoperte molte frodi e quindi може да се каже, че много от тези измами бяха разкрити и всъщност за това и се увеличава техната бройка. Фактически разкритията са много, не че бройката се увеличила. Il modo in cui sono state scoperte riguarda innanzitutto un'analisi diffusa che viene fatta con mezzi tecnologici da parte della Guardia di Finanza e delle istituzioni volte a ridurre il contrasto a questo tipo di frodi. Просто се използват техники, за да може, това са нови технологии, които се използват да се разреши проблема с този вид измами. Che trae origine comunque dalla ferma volontà dei cittadini e delle persone di utilizzare i fondi comunitari per dare sviluppo, per dare economia, per dare possibilità alle nazioni che fanno parte dell'Europa. И всичко това тръгва от желанието, волята на хората, на гражданите, за да може тези средства да се усвояват и да върви страната напред, да има развитие. Това е безспорно. Кои са тези нови мерки, за които говори господин Берути? В разкриването и предотвратяването на тези престъпления? Soprattutto, diciamo, per ovviare questo anticipatamente. La prima caratteristica di queste nuove indagini riguarda l'esame attento dei patrimoni
che sono in possesso delle persone e delle organizzazioni criminali. Първият така анализ, който се прави е да има голяма прозрачност и да се вижда имуществото, което притежават различни институции, особено що се отнася тези, за които има съмнение, че развиват престъпна дейност. La Guardia di Finanza in particolare analizza il tenore di vita e il tipo di vita che viene svolto dalle persone che richiedono sussidi comunitari. В частност, финансовата полиция изследва живота и равнището на живота, качеството, което водят хората, които търсят и се стремят да получат финансиране от Европейския съюз. Ed in questo modo ha degli indici che possono confermare il fatto che una persona utilizzi le risorse per quella che è la sua finalità oppure che invece la utilizzi per fare altro. И са разработени индекси, според които може да се определи с точност дали средствата се използват за собствени цели или пък по предназначение за това, което са отпуснати. А знаете ли дали в България се работи по същия начин? Dali в България, например, има по същия начин наблюдение и такива индекси за преценка? Se si lavora in Bulgaria nella stessa maniera, se si fanno questi tipi di esami e se si elaborano questi indici di valutazione. Noi partecipiamo quest'oggi a queste attività in Bulgaria, in particolare a questo interessante seminario del Club Giornalisti contro la corruzione, proprio per scambiare le nostre opinioni, le nostre idee, i nostri modi operativi e per venire a sapere com'è la situazione in Bulgaria e quali sono più o meno le idee e la filosofia che viene applicata qui. Ние именно за това участваме днес в този форум на Клуба на журналистите против корупцията, за да разберем какви са практиките в България, какви са идеите, какви са целите, за да можем наистина да обменим опит. Veniamo quindi qui in Bulgaria con l'idea di iniziare una collaborazione che porti a dei progetti importanti, sia sotto il punto di vista della comunicazione che sotto il punto di vista della collaborazione. И нашата цел с идването ни в България е да развием общи проекти, които да са в смисъл на комуникацията, а също така и оттам да тръгне едно добро сътрудничество. Всъщност идеята на този форум, който беше организиран, да се привлекат по някакъв начин към дейността на ОЛАФ и журналисти, неправителствени организации, как този пример действа в Италия. Как всички работят за тази обща цел? Разкриването на измамите. Degli esperti, ma praticamente di quelli che sono i giornalisti, anche diciamo il pubblico e come funziona questo in Italia. Diciamo si pone l'accento su queste cose, di attirare anche l'opinione pubblica. Assolutamente sì, l'informazione è ovviamente alla base di qualunque tipo di attività che viene svolta, la gente ha diritto di sapere quello che fanno le istituzioni, ha diritto a maggior ragione di sapere come vengono utilizzati i fondi e cosa si fa per cercare in tutti i modi di controllare che questi fondi vengano utilizzati. Абсолютно, тъй като информацията е основното нещо и хората като гражданство имат абсолютното право да знаят за какво се получават тези пари и по какъв начин биват използвани след това. Uno degli obiettivi della Guardia di Finanza in questo senso è proprio quello di far conoscere alle persone l'importanza della collaborazione tra le istituzioni dei diversi paesi e l'OLAF, che è l'organismo comunitario che può coordinare le eventuali attività nei diversi paesi membri. И така, нашето виждане като финансова полиция е значението на сътрудничеството на различни нива в обществото и между различните институции от една страна и то на международно ниво още повече и от друга страна ОЛАФ, който може да координира целият процес. Сега, ясно е, че ОЛАФ не прави собствени разследвания, доверява се на разследващите органи в отделните страни. Задавам ви следния въпрос, тъй като един български представител, обвинен в измами с еврофондове, Марио Николов, може би и господина знае за кого става въпрос, изрази съмнение в достоверността на тези обвинения, предоставени от германската страна, където неговите съучастници са вече осъдени. Та въпрос е доколко достоверни са сведенията, които се дават от разследващите органи в различните страни, с които ОЛАФ може да работи. Non fa gli esami, non fa direttamente queste analisi, per questo si affida ad altre enti. Dico questo perché c'è stato il caso di Mario Nicolov, che ha espresso qualche dubbio per quanto riguarda proprio l'affidabilità di quello che è stato detto dai giornalisti, dagli esperti tedeschi. E cosa dice lei a questo proposito?